Европейският съюз подготвя промени, които целят да намалят административната тежест за бизнеса до поне 25%. Това е така нареченият Омнибус четвърти пакет, който е в момента в законодателна процедура в Европейския парламент и съвета, т.е. все още не е в сила. Той е част от по-широката цел на Европейския съюз да опрости регулациите и да намали административните разходи за компаниите. Основният фокус на пакета са малки и средни предприятия, но също и една нова категория компании – малки предприятия с средна капитализация. Това са дружества с под 750 служители и оборот до 150 милиона евро, както и активи на стойност до 129 милиона евро. Тоест компании, които вече са пораснали, но все още нямат капацитета на големите корпорации. За тях се предвиждат и конкретни облегчения, по-малко формални задължения по защитата на личните данни, преминаване към електронни документи вместо хартиени, повече време за прилагане на част от изискванията за устойчиво отчитане, както и мерки за по-лесен достъп до финансиране и капиталови пазари. Затова за много компании е важно да следят приемането на пакета и на време да преценят дали могат да се възползват от предвидените облегчения.